Пробваме шинки, вижте, тук се събираме, пивам чай, между другото, правим реклама, уважаеми зрители. Ето чай е скандален. Може би го има, може го има в България, може би го няма, но сигурно го има и е доста скандален. Днес има лига, диги, какво става, полуфинали и гранд финал? Не знам, TSM и LG вече нямат никакъв шанс, а китайците наяха гащите вчера и то без гащите някак се печели. Трябва гащите да има. Но де-факто днес ще е много тежко лига Бледжин. Best of 3, best of 5. А освен това, между другото, нашето момче Splendor е на полуфинал на Heroes of the Storm турнирчето. Другата машинка от Na'Vi е търнал. За съжаление отпадна, те бяха в една група. Ни трябва да тръгнем, уважаеми зрители. Чайте да си доизпия чай, защото този чай е скандален. Е така ще си го взема с захарта във въздух. Те са добре, зор да има. Важно е да има зор. Зор, ти какво ще кажеш за CS-а, бе? Кажи нещо на зрителите на NoThanks TV. Здравейте. Нещо, което много искам да кажа е, че този финал, въпреки всичките недостатъци, които открихме тази година на Intel Extreme Masters, финала беше, може би, един от най-хубавите, които съм гледал. Въпреки, че не бяха примерно нипили фанати като миналата година класика, отново бяха два отбора с заряд и гледахме обръщалки от 12 на 3 до... От 11 на 1. Въобще, мисля, страхотно. Сега се надявам да е също и по Лига Бледжин. Пълна лудница, уважаеми зрители. Също и, аз ви го казах и в предното вълкче, което ще го видите днеска най-вероятно, че и StarCraft финала беше много як, въпреки че Snoot не можа да победи. Полт игрите бяха много близки и определено си заслужаваше с Нобе на финал. А сега ние ви оставяме тук, защото трябва да потеглим обратно към Сповек и ще се видим оттам, разбира се. И намирам се на едно много интересно местенце и реших, че няма как да не влогна малко оттам. Това е, в бизнес ерията, в която няма достъп всички хора. Intel будка, в която можем много по-спокойно да минеме и да разгледаме. Искам да ви покажа някакви различни неща. Смятам, че повечето от тях ще ви бъдат доста интересни. Вижте сега, тук имаме някакво нещо, което ни кара да си покажем ръцете и ни сканира и ни прави някакви неща. Какво точно ни прави, не мога да разберем обаче. Аз изчезвам. Защото ни говори на полски, уважаеми зрители. Но добре, тръгваме от тук. Тук сега изведнъж се появявам, поради някаква причина. Що се появявам тук, не знам. Но мога да ви махна и да ви кажа, какво знам тук, бе. Сега, почваме да минаваме през някакви много, вижте го, това лаптопче е единственият минус е видеокартата, но всичко останало е много сцепено. Защо е минус видеокартата, нали питате вие? Вижте го колко е дебело. В смисъл, само показвам колко е дебело. Няма толкова такава дебелина, уважаеми. Вижте го колко е приятно. Сега, знаете, че лаптопите малко или много не стават за гейминг, ама след малко ще ви покажа нещо, което сигурно ще ви хареса. Какво имаме изложено тук? Това е може би едно от най-бързите SSD-те към момента на пазара. То се включва към PCI Express слот и виждате само за какви скорости става въпрос. Тук пък виждам отдолу, това е най-мощният процесор на 5-та генерация на Intel. Все още от 6-та генерация не са пуснали high-end процесорите си. Определено това даже може би в момента е най-мощният процесор, който Intel разполага в арсенала си. До средата на годината трябва да излезнат и high-end моделите на 6-та генерация. Тук отново виждаме едно SSD. Това е компютър между другото на Intel, който може да си плъгнете към всеки един телевизор, разполага с Windows и с всякакви такива щурки. Вижте сега тук какво. На какво ставаме свидетели? Това нещо отгоре, което виждате, прожектира пиано и както чувате, мога да свирим на пиано. Може да си записваме даже, току-що това натиснаха хората. Някакви интересни неща. Сам минаваме към момента, в който, както казах, променяме правилата на играта, уважаеми зрители, и вече можем да наречем един лаптоп, геймърски лаптоп. Това е Razer Blade Stealth. Вижте го колко е голям отново. Показвам колко е тънък и колко е... В смисъл, какви са му размерите. Какво е интересното при него? Интересното при това
този лаптоп е, че той е снабден наистина с един от най-хай-енд, даже може би... Също той може да се модифицира, може да го вземете и с i5, може да го вземете и с i7 от 6-та генерация на Intel. Но нещото, което е много интересно при него е, че това, което най-много топли при лаптопите и това, което е проблема за това те да са бавни, е видеокартата. От Razer какво са направили? Изкарали са и са ви дали една такава възможност да си вземете едно такова устройство, с което да включите към лаптопа си видеокартата, която използвате на десктопа си. И така, това нещо с мощният процесор, с всичките останали, RAM памет, SSD, диск и всичко останало, което е мега сцепено. Единственият, нали, минус му е, че няма такава видеокарта мощна, ползва вградената видеокарта на процесора реално. Реално може да си вършите работа с нея, може да играете и някакви игри, но не на високи детайли. Обаче, когато сложим това, т.е. слагате си десктоп видеокартата, то лаптоп става нещо повече от гейминг лаптоп. Определено бих казал, защото това е наистина главният минус. Тук сега мога да ви покажа. Виждате как това на ultra-wide резолюция, ето я, ultra-wide резолюция с доста добри кадри пуска тази игра. И какво е интересното, си питате вие? Интересното е, уважаеми зрители, че всичко това нещо е се пуска от ето това устройство. Вижте го колко е мъничко. Вижте за какво става въпрос. И това нещо работи, за да подкара, вижте какъв прекрасен образ, всичко е някакво супер смут. Тук имаме, разбира се, други такива устройства, за съжаление, май нямаме много детална информация какви са им точните характеристики, но виждаме, че това е с i5, така че доста интересни неща. Какви други работи може да видим тук? Имаме разни ноутбуци. Вижте, между другото, този ноутбук. Ето, виждате колко е голям един ноутбук, който има обаче две видеокарти вътре и то 980-ки. Също така, да. В смисъл, ето, ако искате да вземете един лаптоп, който пък си е не е като Blade, който ви показах по-рано, и искате да геймите на него, защото наистина гейминга изисква много по-мощно нещо от стандартните лаптопи. Ето, тук имаме такова едно решение от Intel. Като даже и останалите параметри на този лаптоп са доста добри. Сега тук за газариньо ще ви покажа една машинка, която изцяло водно се охлажда. Не съм сигурен дали се вижда достатъчно добре, но реално освен процесора, нали, и двете видеокарти, които са 980 Ti, се охлаждат от водното охлаждане. Виждаме, това се цъка на 4K монитор, който е заоблен. Изобщо много сцепено нещо. И за финал от тук тази будка на Intel, въпреки че има сигурно още много интересни неща, но аз не искам да задълбавам кой знае колко много. Това е, вижте, VR технологията. По-късно, ако успеем с колегите да се наредиме тук, защото виждате, че няма много голяма пашка, може да не заснемат те как се забърквам в тази VR технология, но виждате, че освен, нали, Oculus Rift, който е сложен headset, освен това, имаме и тези две неща, които държи това момче в ръцете си, с това управлява. От тук не се вижда много добре, а всъщност вижда се на компютъра на момчето, което е седнало. Реално някакви балони изкачат и ние си играем с тия балони и ги удряме. Сигурен съм обаче, че това е много скандално, когато вие сте направо в филма. Също така, това нещо, между другото, се случва благодарение на тези камери, които са разположени там и там. И така, това беше моята разходка из будката на Intel. Надявам се, че ви е било приятно. Дойде време да напълниме с помасите. Тук сме с останалите колеги. Зинга, примерно, вече набива. Салатки и някакви си взехме. Мамини салатки. Взехме си една пица. Стаки, всичко наред ли? Аз още не съм пробвал пицата, но чета пицата добре ли? Много. Знаеш, коя ми е любимата салата, Козе? Каролина. Чайче. Да, уважаеми зрители, радвам се, че наистина тази пица хът тук, в която се намираме в момента, е постоянно препълнена, защото май е единствената в Катовице. А пък хапването е доста приятно и се радвам, че най-накрая успяхме да стигнем и до нея да хапнем. Ако вие хапвате, ви пожелаваме приятен обяд, така че чао от нас. И вижте какво попадна тук аз. А? Виждали ли сте тези Protect and Serve, а? Това са американските полицейски коли.
срещаме тук в Полша. Какво стана? Пряко включване от Полша с американски полицейски коли. Само, вижте, каква е граман. Много интересно, а? Здравейте, машинки, намирам се на един от флоговете към Сподек. Последното нещо, което остана тук като голяма лудница, гранд финала на League of Legends. Започна даже, ако не се лъжа. И ние ще влизаме с Зинга и с Диги. И ще се насладиме на мега лудницата. Знаете, че аз не съм особено грамаден фен на League of Legends. Обаче, когато става въпрос за толкова голямо събитие, няма как да не оцениш всяка една игра и всяко едно заглавие. Чакайте, вие ли това става тук? Ех, майко! Да видиш коментаторите и анализите да ми виждат отново близо. Мога да, обаче... Мога да им пръкнеш му за стостик. Чакай, защото има някакви... вече ги няма, май. Отиваме да ги правим. Отивам да ви покажа, уважаеми зрители. За кое това е? Са коментаторите и анализаторите. Вие предполагам, че има много фенове на League of Legends. Така че със сигурност тия хора са ви доста познати. Мен не са ви много познати, но хайпа е истински. Вижте го от тази страна, Сподек, как изглежда. Финала е SKT1 срещу Фаната. Така че голяма лудница, уважаеми зрители, оставам ви. Ще се включа, когато свършат срещите, за да можем да видите как изглежда гранд финала. Когато има някаква лудница, как реагира публика, това е много приятно. Оставям ви за сега и ще ви включа с последните секунди от гранд финала, за да видите емоцията по време на награждаването и изобщо цялата зала ще се напълни с конфети и с всякакви лудници. Ще се видим по-късно. Чао, здравейте! SKT1 спечелиха League of Legends финала. Сега ще видите за какво лудници става въпрос. Ще има ли тежко избъкване? Три на нула, между другото, тотална доминация. Аз знаете, че не съм много част с League of Legends, обаче SKT1 наказаха много. Ще поздравяват фанатите. Ще видите, според мен ще се избухне много всеки момент. Очаквайте всичко да стане страшно с конфетите. Гарантирам. Ще има избухвинио. Когато тръгнат към купата, тук ще стане Багдад.
голяма лудница. Приключвам тук с влог, що може би ще влогна малко отпред. За да видите с повек на тъмно, защото това също е страхотна клетка. Но за сега това е всичко. Още веднъж честито на SKT One, които спечелиха Лига Плечен турнира. Чаваме зрители, ние за съжаление за 2016 година напускаме ето това епично място, наречено Сподек Арена в Катовице. Тук останахме само последните машинки тук, най-големите герои. Останахме тук, за да изгледаме до край последния гранд финал. Искам да обърна внимание, защото League of Legends беше в очите и ушите на всички. Нашата машина Splendor стигна до гранд финала на Heroes of the Storm турнира. Много малко му трябваше да спечели, но понеже стигна до гранд финала, си гарантира участие в Корея, така че ще видим българин в Корея съвсем скоро. Показвам ви още няколко кадри от Сподек. Тук сме много близко. Да вървиш пак на обратно. Добре, добре. Показвам ви още няколко кадри от Сподек, защото наистина е много епично. По принцип, между другото, тия светлини се движат и светят в различни цветове. Не знам, тази година не са го пуснали, миналата година го бяха пуснали. И беше много скандално. Май да. Така, оставам ви. Това е последното видео, в което ще видите Сподек. Живот и здраве. Тиме нещо да хапнеме. После малко да поспиме. И утре се насочваме към Унгария. След което следващата стъпка е България. Така че, машинки, това е от Сподек. Здравейте, машинки. Ето сме с Дон Брутар и с Зинга. Последно тук вече приключваме с Intel Extreme Masters 2016. Хапваме. Айде здраве, момчета. Айде здраве. Беше страхотно. Айде здраве. Айде здраве. Живи здраве. Здраве, живи здраве, машини. Беше наистина едно страхотно изживяване последните дни. Надявам се, че са ви харесали влогчетата. Утре тръгваме към Унгария. Живот и здраве. Следващия ден след това към България. Така че утре вечер също ще, реално ще ви кача това влогче, което гледате сега в момента. А пък това следващото вече всъщност не знам дали. Да, всъщност ще направим някакво до Унгария, някакво влогче, ама то ще го кача сигурно чак да се върна в България. Надявам се, че са ви харесали влогчетата. За мен беше голямо удоволствие тук малко или много да ви покажа атмосферата и да ви покажа как ние с колегите преминаваме през едно такова уникално събитие като Intel Extreme Masters. Пожелавам ви приятна вечер. И това е всичко от нас. Ей, Зинджака. Ей, хомо, ей, хомо.